Après, ça ne pas. Ah, t'es en cours. My reflection. Zelf is perfect, but het is de sound soort. Got it. Mas não trouxe aquele nick. Ninguém o disseste. Ai. Ai.
Мога да си бъде слушалчество. Мога бе? Не, добре ми е на мен балата. На мен са ми малко по-тихи от обикновено, но окей. По-добре. Абе не, то е добре. Защото тогава за слушаме момента какво път махне. Слушаме какво става. Смисъл, Именно. аз Достатъчно се ориентирам. добра идея. Трябва пък аз, когато искам, чувам тук, колко ми трябва. Съм много доволен. Моите и на концерти. Нещо. Така. Една антена, един сателит. Мисля, че ако излизат от едно място, ще е много по-добър звук. Защото тук като и реже, направо през кръста, няма никакви ниски. Аз съм го вдигнал тук. Няма само време да бъдем с това. Седи от едно място, защото няма да може да оправиш еквилайзера на баса отделно и на китарата отделно. Как да излизаш на място? Не, от клубето е. Не, всичко ще го правя тук, баса. Окей. Имайки. За китарата ще го правя. Значи следващия път в един съединител там. Аз не съм да пробвам да различни звуци китара, не само тая гейна, но и нещо друго. Дай ми гейн, дай ми гейн. Добре, I have slow roll и без ефекти с петици. Айде ли? Айде.
Знаеш какво И е ще да предвид, чакаш. сега установиха? Значи, Ама- по време на соло, Аз реших, че тия са ти четирите, които... Не, той идеята беше да го развият това малко, защото Хемте го има може да правиш просто пауза. Добре, дай ще направим само това, Да, защото да малко. го направим ръка и така. Като Ще го го правим. чуеш, ще тя това. окей, whatever. Не, идеята ми е следната, виж. Не, идеята ми е следната. Идеята ми е 4 примерно да са празни. Да няма нищо да отеква само. След това 4 па, след това има това. Защото това е наистина по време на солото, брат. Добре, изпълнение, първи път. Ще го направим. Аз даже нищо съм закъснял. Това сигурно е било това, аз там на 6-то или нещо от сорта и викам да го е това. После сега защото с тези горе викам всяка. Там ли трябваше да вляза по-късно ли? Късно ли, рано ли, какво направи? Самата пауза прави. Сега ще да съка, нали ще ми разкажа. Да, окей. За там нещо такова по-простичко. Трябва да ги просто мисля много. А за формичката всъщност установихме. Чакай, не продължава ти, бамайна. Това перец. Сега вече Майна. YouTube ще трябва да слагам престерична за деца. Защото хемна не улисва тази част. Хем направо това е толкова. За сега не е назначава. Един път припева и да влезем в това, Да. защото Не, не сме не, да видим не, как не, да се направи песни. 4 празно, 4 само това, 4 бум и на петото време. Тоест на четвъртото време, четвъртата четвърта. Се ангажирате по време. Спомнят? Да, Когато си искаш. Не, той ще прави. защото уж трябва дали трябва някаква схема, дали трябва да всеки път. Нека да го Защото видим как. нали трябва и той да влезе с мене. Това не е той Той късната. Той няма да е. Както е. Той си ходи. Чай. Чай да пробвам с него. Да. Майя, пака! Пуря? Аз ще припомня как беше предния път. Формата не ме е проблем. Време тук е. Когато Искам да да се се забавя забавя. малко повече. Ама не се забавя твърде много, защото виж го този той не може да чака. Иска да си види човек. Да, го направя. Почни си ти. Аз толкова се бях намалил, че тя китарата умряла. Това се принести идея. Аре, но пробвай пак. Тук е мое мястото според мен. Направи го пак на двете. Аз съм толкова се отуча. Само че го постраня, Добре. Да.
двете места да е еднакво. Отидем отзад. Нека да го побравим. Да. Това е първата позиция. Да, но е окей да е еднакво на мисълта и е направо бомба. Според мен Аз и този Не, път съответно. Не, това е различно. Аз моля да предложа на 4-те каси са само каси, брат, защото като цъкаш тия, става някакъв хайп, който после казвам деливър. Разбрах, да. Айде пак ще искам само за последното. Това беше много добре, къв хайп. Не, ще го пробваме, така е. Окей, добре. Според мен беше фан, да след много добре. Както е. Мисля, че и той е супер, и той е супер. Само трябва Да измисли. точно кои да са тоновете и той още 2-3 пъти. Единственият кевият, който виждаме, това бас, дето теква. Затова ми е интересно. Ти говориш преди да почне това, не? Преди да почне това, това идеята да бъде малко просто. И едва след това е... Увелича. Ти го вдигна. Браво. И аз пробвам сам. Тук ще излегае нещо, нямам. Тя тресна там последното. Това няма да стане. Сега стане. Не бе, то има мегдан. Въпросът е, че аз ако спра от това и трябва да се намаля и тия всички тъпоти, дето искам да ти подлагам на тебе едно такова, само някакви тончета. Разбирам. А ти след това няма да получиш това, което трябва да правиш. Сега аз не мога да вляза от припева, за да почна да ти го правя това. Въпреки, че не, що? Той има пауза. То ще може. Я дай. Защото аз тук трябва да го мисля. Да го направя. За къде го мисля? Може нещо. Сега, той нещо, нали, брат ми му свиреше. Те нататък. Може ли вместо него да са тия? То, нали са същите тонове, реално. След което веднага да се влезеш с... Тоест да го няма трън. Вместо него да е Шокен, това, което сега... Добре, да пробваме, да видим. Пък той да свири това на баса. Добре, Да, песен. пауза Стане. няма да има. Накрая ще Не, стане. ще има. Не, има си пак. Ще има пауза. Ти обаче просто няма да правиш трън, и ще правиш... Реално ще, нали, на 4-те каси. Айде да видим какво ще стане. Айде да го пробваме.
2 пъти и след което си почваш с... Да, със сол. Айде да видим какво става. А ти Я си... тресни. А ти там си да се чувстваш. Що си свикнал? Може и така да е, да. Може и така да е. Чакай сега, какво беше? Ти си за, ти не си. Не, аз не, че не съм сам, просто ми е странно, защото се чувам много повече. Айде да направим сега с припев Ай, и да продължим. аз Не ми хареса. само да кажа защо мисля, че е супер. Защото нали, брат ми го измисли, това е много в негов стил, негов почерк е това. Обаче това, дето сега Ники го изсвири, е много негово. Сега в крайна сметка ние това е групата. Нали? Тя трябва да свири това, което... А ти може да се позасипиш малко, да се чуваш повече. Може аз да съм. И другото, понеже това е чисто, нали, Така. и баса много изпъква и според мен там е the time to shine и ще стане жестоко. Така, ама дигни малко да може да се чуваш. Нямам воля да педа. Или постоянно отивам, не мога да има само за... Бас, къде не можеш, вие колко копчета имаш? Аз ти казах, взимай Петър Бартле от заедно да върти копчета за... Благодаря. 20 лева. Кажи, не. Добре, айде дай. 20 кинта надник и деца. Ефекти, Ще получи транспорт. Аз бе види Сега баса да увеличавам бах. Чакай малко. Всички не може да покърча. Може да има, чакай сега. Страх по едно момент. Чакай само секунда. Аз се запълня. Бах ти кошмара. Няма да спиш днес. Особено ако Васко влезе на правилното, поне първият тон от той е много ключ ще стане. Аре, Това ти ли си го мислил, бе? Това е много яко. Те, сега работихме с него върху това а нещо. докато те си прикачат, Работи, това Много е прави. найс, много е Сол, найс. ми, си бемол, ре. А това да не след. Едно от двете. Айде, припев. Припев, айде. Само втората част, втория припев. Да.
one more time, че аз се усрах. Ай, мало. Толкова се беше, се усрахме. Аре, пак. Let's do it again. Не си го паси. Така че ти е Ти удобно. го топис. Ай, защото в момента кабели са насрани. Служи едно до друго да мога да настъпваш с един край. Бате, не мога да скича с кур, това е. Не съм те. Дея. Чудесно. Добре, дай, ще го Ти не бъде. мога да става. Ай, бе. В момента пач кабела и къс не мога да се отземе. Пач кабела. За двете части от солото е едно и също и чак вече накрая кръста, За сега, бе. там пускаме пипица. Аз съм... Айде ли? Какво да го продължам? Така ли ще го оставям? За мен е по-яко. Да, добре. Файн. Само трябваше ли да нали, почваш единствено да- трябва да се Трябваше. Не днеска, но трябва да се свири и ще стане... Стане чук. Не, това е ясно. Ще трябва да почуем малко. Айде следващата пес. Има 25 минути. Трябва да почне да събирам. Коя е тя? Не давахме с 5 минути по-късно. Но все пак да скочна време. Да, давай да. Going insane. Айде. Как беше? Така, така. Как беше? Точно така е.
Цялото го сме. Цялото с ефекта ли? Само по-готина тая прадня може да се залюби, да ти кажа, вече усетих, че започна да се пускам палмютинга, че от нещата има китара. Гледай, как си. Ужас, не? Не, аз си го намалих. Добре, да, ми трябва. пак ли я правим? Ай, че то Как си се е това, майка. озвучи кисарата на света? Даже мога да изложа ефекта. Всичко ще чуваш. Парти. Трябва всички са слушалки. Защото трябва- Пълна тишина. Така. Да. Те тия модерни такива, бе. Те така си. Е, за по-сто old fashion. Значи трябва Добре, модерен гей, отколкото търки. Точно така. И освен това не е модерен. да го Аре. обясняваме. Същото ли е или друго? Също. Задължително. Не Айде стана, да видим. не стана много за святство.
Това с тишината. Ти имаш още няколко контакта, които... Ей сега. Това с тишината. Тя трябва да е перфектна. Това яката нищо не чуя за тази сол. Какво да чуя? Аз не само да чуя там. Време на микса. Бах, всеки път те ще прави. Ще ми фанеш всички грешки. Всичко чувам. Всичко. Всеки строк, толкова ясно се чува. Като златата скали. Цяло време ще спава с вас. Цялото беше през цялото време с ефект. Да, като на това, на тази тежката част, и ако е... Или митваш там, на теглата част? Какво? На коя част да си видя или там.
Аз това ви казвам, губите го заради това. Дай ми това. Не е перфектен. Да, точно, ама това е много... Не съм се сложил. Може да отиде. Трябва да пазим. Защото не може. Нека чен. Трябва да има... Трябва да е като том. Пънчо. Да. Тогава се чувстват само с латални става. Вече ме слушам. Еме хубаво да има това си. Почна съм. Айде, Хилко Рол, втори прибив и схемата с... Не или половиня. Ударя половинката на втори. Ами днеска такова. Трябва просто да се поиграе с звука там, защото всеки път върху долу е попадане какво ми се пада, но днеска не се звучи като акустичен баскетбол. Иначе супер стана това, според мен. И това, дето си го замислих да смениш просто тогава, е супер. Ще е по-добре това. Само пак. Добре. Так. Так, так, цак, цак. Так, так. Так. Това беше супер. Някъде друга ли пак? Не виж, Добре. Човек си мистицира, ще ми поставят на мира. Човека са ли галец? Стана. Добре. И по-добре ще стане. Имаме ли? Какво правим? Айде да правим. Може да изрежеш после тази част и да спартиш само ти, да не е цялата. По-скоро ще го аплодна.
Само това не ми беше много. Искате пак све. Какво, жулетчето също е. Знам дали без да искаш или с да искаш. После, че свира само в оригиналното момента много, защото те са тъгли. Свира първия да е само Окей. това само. Е по-добре хубаво свирене. Ама това е много яко това, или? Много е яко. Това ще бъде. Ще кажеш, че нещо друго. Много е утре. Тежко ми е много бейсик, човек. Много ти е бейсик. Може да е. Ще ви файва в Шитлес. Кой искаш бе? Не бе, окей, като за начало ще поставя. Много ти е бейсик за нас. Аз съм велика за сянки си и файва в Форд, само на тези двамата не сме интересни. Но обикновен педерас. Няма да ли? Очевидно. Тъй, са. Сега... Гони не се нощи ни път да го правим да си хора. Да, и са... Ефектчето и така. Ама те реално гитарата те връща и от тук. Чувате ли? Чува ли са тук? Добре се. Приходим се. Още по-щастлив. Яко трябва да прекъснеш. Или Които пени кран. Аз сега го намалих, бърде се чува в слушалките и си мисля, че се чува. Там само. Да, и аз, защото аз Чакай след да- там като и знам, че там приключваме. Ма аз съм се подбел. Само по физиология. Да, така е. Аз Много чува нещо. намалих... Само кауза е. Намалих микрофона и си увеличих слушалките и се чувам тук силно. И не съобразих, че вие няма ме чувате. Тъй като лудите гласа само силно глас. My bad. Айде, дай от начало. Ай.
Thank you.